гости, скъпи майстори, занаятчии, скъпи поддръжници на българското. Откъснала се от каменната гръдна Веслеца, река скъпла катуши от незапомнени времена из хълмистата Дунавска равнина. От прегръдката на реката и плодородната земя векове наред се раждат селища, кипи живот. Но хората от Бяла Слатина знаят откъде са тръгнали. Народната памет знае, че Бяла Слатина тръгна от лепкавата кал на черните като биволи улици, свираше глава под кирпичните стрехи, седяла е край сиромашката софра на къши рулив просеник. Прозряла бедното и престъжния сумрак на газеничето. Днес хората на този град крачат по своите мраморни площади и асфалтирани улици. Всеки народ дълголетната си история е сътворил и запазил традиции с непреходно значение. Непрекъснатата връзка и близост с живи носители на народно-художествени ценности от града показва къде са ни корените, къде е нашата история. Извор на жива вода е българският фолклор и традиционни занаяти. Това са здравите корени на нашите жители. Имам удоволствието да ви представя хората, които ще ни дадат възможността да пием с пълни шепи, мъдрост и красота. Белослатинските занаятчии ще ни запознаят с българските обичаи, традиции и начина на живот на прадедите ни. Където и да ни отведе съдбата по широкия свят, ние ще носим със себе си пламъка на неугасващата искра, на родолюбие в сърцата си. Той ще ни топли, ще ни дава сили и ще ни прави горди, че сме потомци на 100-годишният град Бяла Слатина. Присъствието днес на 3 поколения възрастни родители, деца създава особено емоционална атмосфера, която благоприятства осмисленето на родовите ценности и националната идентичност. Уважаеми гости, днес сред нас е най-възрастният жител на град Бяла Слатина. Нека да посрещнем с аплодисменти господин Любен Тинчев. Дами и господа, за мен е удоволствие да поканя кмета на община Бяла Слатина и инженер Иво Цветков да поздрави нашия дълголетник и да открие улицата на занаятите. Уважаеми съграждани, скъпи гости, уважаеми господин Тинчев, за мен е чест да поздравя човек, живял и работил почти от обявяването на Бяла Слатина за град. Вашите години са наистина достойни за уважение. Почти 1 век, изпълнен с непоколебима воля за успех, работа и признателността на поколенията. Пожелавам ви все още много здраве, сили и енергия. Натам смете. Натам да ви видим. За мен е удоволствие в този празничен ден да открия улица на занаятите, пресъздаваща градското минало и настояще. Омагьосани от магията на автентичният белослатински фолклор, с интерес ще се запознаем с културното наследство на родния ни край. Ще опознаем народното ни творчество, традиции и обичаи. Възобновяването на белослатинските занаяти, като всяко ново начинание, е подето с много желание от всички. Да се насладим на майсторските златни ръце на млади и стари, които поддържат духа на българското и се опитват да запазят онова, което някога е било основен поминък на съгражданите ни. Нашият хубав край се слави с много занаяти, които се поддържат и до ден днешен. Любовта към фолклора, към типичното българско се носи и тук, в сърцето. Въпрос на усещане, а може би е просто заложено в нас, самите хора. Живеем в забързано време,
във век на компютри и технически прогрес. Растем бързо и неусетно. Още от малки знаем какво е космос, компютър, изучаваме чужди езици. Така и неусетно понякога забравяме за корените си. Този ден посвещаваме на народното творчество. Да дадем на жадният да пие вода е добре, но да му покажем извора, да пие само от него до насита, това е още по-хубаво. Изворът на живота е в българският фолклор. Това са здравите корени на нашата нация. Откривам улицата на занаятите. Толкова дебело цепа, да пътята си го да... Разбирате, да. Това е на 80 години, това е на 80 години. Некъде пише тук, в Криводоле правим. 32 година. Ето тук заделят да, ама то не от една година, не само на година. Аз съм изтъклани, течки права и преки. Много работа. Нема да прави. Чужди мъже нема. Да, чужди мъже не само с нейните. Дай на лепче. Дясно, да. В дясно, бе. Жените са букетни, красиви и приветни, сред танци кастанети, с тях се ни въртим, танцуваме ни танго, красиво танго, по тия чудни звуци, как ще търпим. Червени устни и вино от Тарагона, дойде радост в Барселона. Човек насища тука всички свои желания, таква с любов царува само в Испания. Червени устни и вино от Тарагона, и ти щастливи със своята дона. Ах, любовта е нещо дивно в Барселона, тя прави те щастлив за цял живот. Да пеем чудни песни в тези дни чудесни, на пиршества небесни, с китари и вино. Кълна се в своята младост и в своята радост, че сокът на лозите от Господ нам е дар. Жените са букетни, красиви и приветни, сред танци кастанети, с тях се ни въртим. Танцуваме ни танго, красиво танго, по тия чудни звуци. Как ще търпи? Оле! Благодаря ви, благодаря! Ами сега искам и да си спомниме за вашият съгражданин Иван Петров, защото на него дължа страшно много. Той беше ръководител на оркестър Гамбринус. И тук, за да заобичам вашия град, той е причината, защото сме идвали много пъти тук в салона, а просто в негова памет ще изпея една много хубава песен и сега знаеме, че Липите цъфтят и с оркестър Гамбринус от липите златен прах долита. От липите златен прах долита. Помниш ли тогас нежни думи
беше то беше грях, грях беше, друже мой, но сладък беше, сладък беше той. Спомнихте ли си вече тази песен? Нали така и оркестър Гамбринус с Иван Петров и неговата дъщеря Таня Михайлова на виолата. Ней, дета мо, баща ми викна в мрака. Помниш ли тогас? Ние мълчахме, нека той почака. Първо ме целуна ти, а после аз. То беше грях, грях беше, друже мой, но сладък беше, сладък беше той. То беше грях, грях беше, друже мой, но сладък беше, сладък беше той. Спомнихме си за тези грехове, нали, милички, хубави грехове бяха, дай Боже, и на нашата възраст да ги има още. Защото още не сме се отказали, нали така, от любовта. И после ще изпея една песен и за момичетата и момчетата на моята възраст. Но сега следващата песен е "Бях в балалайка" и ще те помоля, Мартин, когато кажа така, да намалиш музиката, защото имам нещо да казвам по време на пеенето. Но сега така. Пак с оркестър Гамбринус "Бях в балалайка". Тук не смея да танцувам, пък и нямам кавалери, бе. Къде са кавалерите в Бяла Слатина? Има само един кавалер видях, господин Цветков, кмета, който ми целуна ръка. Къде са другите кавалери? Така. Бях в балалайка, в този чуден бар, где страст кипи, и зърнах те и в миг изтръпнах аз от твоя поглед мил. Ти се спря до мене, целуна ми ръката в оня час, но равнодушен беше твоя глас. Аз горях от страст. Аплодисменти за кмета! Но ти изчезна пак и твоят образ, мил любим, за мен е само спомен, скъп. Такъв е на света. Бях в балалайка, в този чуден бар, где страст кипи, и зърнах те и в миг изтръпнах аз, като ме погледна ти. Ах, тези танга! Щом ги чуя, споменът сякаш застава пред мен и ми се покланя. Ще разрешите ли, Госпойце, и сучен мустак по франчушки? Ах, какви кавалери имаше някога в Бяла Слатина, какви мъже! Всеки ме искаше за симпатия, но най-ми лягаше на сърце господин Иванча. Има ли жур или суарет, той непременно ще дойде да ме вземе с файтон и комплимент. Но ти изчез
Европа и твоя образ мил любим. За мен е само спомен скъпули. Такъв е днес света, бях в балалайка. В този чуден бар те страст кипиш. И зърнах те и в миг изтръпнах аз, като ме погледна ти. Аплодисменти за танцуващите, за тези чудесни двойки, най-вече и за Боко, който е свирил в оркестър Гамбринус. Той беше един от първите приятели на Иван Петров с неговата хавайка Боко Дянков. Кажи, миличък, ето. И така става, че не мога. Да си ми жива и здрава и по-често идвай. Можеш, Боко, можеш, след като още свириш така, да си жив и здрав. Така, румба негра! Хайде, играйте румба! Не всеки стар и млад, и беден и богат, танцува румба негра всеки ден до късна нощ. Кръвта кипи тога и чувстваме този час, че вечно млади ще бъдем ние на този свят. Браво! Къде си ти? Подай ръка, викни с мен, викни блажен. Запейте всички ви с мене сега. Нека в този ден забравим всички тъги, тъгата ни да забравим. Нека да пеем без спир. Румба негра, песен на младостта. Румба негра, ти ни караш да пеем, да пием, да любим без край. Румба негра, Боко! Румба негра, песен на младостта. Румба негра, ти ни караш да пеем, да пием, да любим без край. Има още румби! Това е една китка! Я да видим сега и друг ритъм. Браво, Каце! Ти си роден в хубава Грената, аз те срещам всеки ден. Що ме погледнеш, тръпна от наслада и тъй близко си до мен. Аз всичко ще дам, ако мога да узная този час. Какво в сърцето си криеш, дали ме обичаш ти? Сърце си пред теб аз откривам, ако можеш, разбери, че ти си едничък за мене, най-любим ли на света. И Бянка, хубавице от далечна Саламанка, ти си вечната му страст. Бянка, хубавице от далечна Саламанка, той гори от буйна страст. Бянка, ти живееш там далеч на Саламанка и не чуваш този зор. Бянка, но ще дойде там далеч на Саламанка с целувки и любов. И сега на Кукарача, шлагерът на 20 век. Охо, сега сме 21. Ля Кукарача. О, баща шива чиновник, ученик, войник, любовник и на баба ми готвача. Всичко пей Кукарача. Плажове и по морета, перхалета, кабарета, всички боси песопинци скачат като абисинци. Ла Кукарача, ла Кукарача, шлагера на 20 век. Ла Кукарача, ла Кукарача, шлагера на любовта. Ла Кукарача,
шлагерът на 20 век. La cucaracha, la cucaracha. Шлагера на любовта. Ча-ча-ча. Така, ето една моя фенка се качва тук. Благодаря, миличка. Слушаш и гледаш. Точно така, слушайте ни, гледайте ме. Македонка, накрая едно хоро ще направим. Така, благодаря ти, миличка, благодаря. Ето, това са моите фенки, ама къде са феновете? Пак ги търся до края на моята програма. Ще ги намеря аз феновете. Чакай, те са се скрили на сянка. Търся ги аз. Аз имам един приятел тук, Иван Попов. Него ще го гледате по нашата телевизия СКАТ на 16 август, защото записахме едно предаване с него. Имах прекрасни дуети и точно за Иванчо, той, Иванчо, се нарича с оркестър Гамбринос. За всички Иванчовци! Той Иванчо се нарича трай-ла-ла-ла-ла-ла-ла. На баща си той прилича трай-ла-ла-ла-ла-ла. Сутрин рано, вечер късно тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Елегантен и с връзка тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Я ръцете сега! Я да видя! Браво, деца! Браво! Браво на вас! И той иска като всички трай-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Млади хубави женички трай-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Да ги милва в съдба тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Та дори тук пред вас тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Сега ще видите какъв е Иванчо. Който ходи по женички трай-ла-ла-ла-ла-ла. Вечно няма той парички трай-ла-ла-ла-ла-ла. Кой работи и се поти тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Има много той банкноти тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Кой работи и се поти, така ли е, деца? Трябва да се работи и да имате банкноти. Който често изневерява трай-ла-ла-ла-ла-ла. Той жена не заслужава трай-ла-ла-ла-ла-ла. Който пее и се смее тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Много дълго ще живее тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Който пее и се смее тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Много дълго ще живее тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла. И сега ще покана тук моя мизансцен. Елате, момичета, тук. Елате вие. Ето, виждам една родилка току-що. Това, нали, цедилка? Нали така? Отзад това е цедилка. Така съм чувала, защото аз съм раждана в София. Ето е родилката. Току-що е родила. Тук сърб носи тук храна, тя ще работи даже. С този сърб. Тук на тази копилица вода носи за жетварите, а пък аз искам с всички вас да изпеем една чудесна песен, която вие я знаете, всички Морен Орача, защото вие сте един прекрасен земеделски край. Знам, че има много тук жита, какво ли не, царевици, какво има тук във вашия край? Всичко има, така че за вашия прекрасен край, за вашата община, за вашият прекрасен град, Морен Орача из нивата сееше. Из нивата сееше прахки бразди. Руен
космати гърди. Руменце до челото му леше и по космати гърди. Хубава песен по текст на Иван Вазов, една от нашите класики. Гледах как хвърляше весело семето, чисти и здрави зърна. Сей земеделецу днес му е времето, хвърляй добри семена. Сей земеделецу днес му е времето, хвърляй добри семена. Браво на вас! Ето ги и моя тука хор! За жътва богата, на спори изобилие Бог да ни награди. Жетва богата на спори изобилие, Бог ще труда надари. Честно и славно е твоето усилие, бодро засявай ори. Честно и славно е твоето усилие, бодро засявай ори. Аз ви пожелавам ползотворна жътва, да има много жито в нашите хамбари, дет се казва за България. Благодаря ви, момичета. Как се казваш ти? Теменушка и Димитринка. Благодаря ви от сърце. Така, внимавайте с бебето да не се напишка. Ти цяла сутрин тичаш по пазари и бързаш само ефтино да свариш. С тубичка, с турбичка в ръката и болки много силни в краката. За зимнината трябва да се трудиш, зато и от ранни часове се будиш. Компоти, сладко разни зеленчуци, да има за деца, снахи и внуци. Насам, натам, с турбичка в ръката, Тролеите, трамваите си стръпнали крака. Пазарите, по-ефтино да свариш, узнай не се предават пенсионерските сърца. така ли е? Момчета, няма да се предаваме. Сега слушайте в София какво става. На Римската стена ти ходиш често, там срещаш ухажори интересни. Вода те пият само горнобанска, изхътани парички имат в банка. Професор, адвокати, музиканти, художник, инженери, все таланти. На нашата възраст гала кавалери, ти само къде на пазара ще намериш. Насам, натам, с турбичка в ръката, тролеите, трамваите си стръпнали крака. Пазарите, по-ефтино да свариш, узнай не се предават пенсионерските сърца. Виждате ли, за нас има радост, обаче идва един много страшен куплет. Дори в поликлиниката частна, сестричката те гледа безучастно. Лекарствата и те са много скъпи, за пенсионерите дори недостъпни. За парно ток вода да не говорим, така напук с годините се борим. А трябва
внуците да се възпитат. Това на нас децата ни разчитат. Насам натам, с турбичка в ръката. Тролеите, трамваите си стръпнали крака. Пазарите, по-евтино да свариш. Познайме се предават пенсионерските сърца. Насам натам, с турбичка в ръката. Тролеите, трамваите си стръпнали крака. Пазарите, по-евтино да свариш. Познайме се предават пенсионерските сърца. Ще победим! Така ли, ви, скъпи пенсионери? И младите ще станат пенсионери, ще видят колко е хубаво. И сега искам и за мъжете пенсионери да изпея аз една песен и тя се нарича номер 9 "Луди старини", Мартинчо. Ами луди старини, това сме ние, бе. Малко полудяваме, дет се казва и тук, ама старините са хубави, когато има и една тръпка. Така ли е? Ми да. Сега луди старини за всички. Я да видя ръцете сега като фолк певиците, бе. Я да видя ръцете. Браво на вас. Хайде като фолк певиците. Покани ме ти на среща. Аз ще дойда точно в 5. В ресторанта там отсреща. Донеси ми букет. Тази вечер съм решила на забава да вървя. И дано не съм сгрешила, там и теб да заведа. И дано не съм сгрешила, там и теб да заведа. С теб съм най-щастлива, аз съм най-красива, весела и работлива. С теб съм най-богата, аз съм най-добрата, първа съм в махалата, бяла слатина. С теб съм най-щастлива, аз съм най-красива, весела и работлива. С теб съм най-богата, аз съм най-добрата, първа съм в махалата. Така де! Това и за момчетата! Роклята съм си ушила на листенце от върба и мастика съм купила, нека ни боли глава. Нареши си ти мустака, вратовръзка си сложи, нищо че не е то трака, ревматизма забрави. Нищо че не е то трака, ревматизма забравете, бе, старчета. С теб съм най-щастлива, аз съм най-красива, весела и работлива. С теб съм най-богата, аз съм най-добрата, първа съм в махалата. С теб съм най-щастлива, аз съм най-красива, весела и работлива. Пенсионерка, с теб съм най-богата, аз съм най-добрата, първа съм в махалата. Я ръцете сега, бе, хайде, бе, вие сте младички, ще станете пенсионери. Ще станете. Сега ще видите какво става. Браво, тук на моите пенки, браво. Ще танцуваме тъй страстно, румба, блуз, танго и валс. Кръвно вдигнем ли опасно, ще го крутим у нас. Ще те ритна по мазола, ако друга гледаш ти, там под старата топола перущина ще хвърчи. Там под старата топола перушина ще хвърчи. С теб съм най-щастлива, аз съм най-красива, весела и работлива. С теб съм най-богата, аз съм най-добрата, първа съм в махалата. С
най-щастлива, аз съм най-красива, весела и работлива. С теб съм най-богата, аз съм най-добрата, първа съм в махалата. Първа съм в махалата. Номер 1 в Бяла Слатина. Благодаря ви, скъпи приятели. Мога да ви пея до утре сутринта, но стига вече, стига вече, стига вече. Искате ли да ви изпея една магазинче на кюше? Виждам толкова тук магазинчета, толкова хубави магазинчета има. В София много е важно на кюше, той тук е важно, в центъра. Само, че да имаме малко повече парички, нали така? Пенсионерите, какви покупки ще стават. Ама да дочакаме и това време, защото и това време ще дойде. Ние ще тръгнем по света с белите панталончета, както германките, например, и ще ходиме на почивка там и запад. Ще дойде това време за нашите правнуци. Магазинче на кюше. Да беше дядо ви практичен, тъй както днешните мъже, не щях да имам магазинче в столицата на кюше. Не щях да имам магазинче в столицата на кюше. Да имаше той нюх търговски и ум на днешен големец. За всичките нивя в Шопско закупил би дори дворец. За всичките нивя, за всичките нивя закупил би дори дворец. Магазинче, магазинче, магазинче на кюше. А как мечтая днес да имам малко магазинче на кюше. Магазинче, магазинче, магазинче на кюше. А как мечтая днес да имам малко магазинче на кюше. Слушайте, дядо ми какъв е бил. Сега ще ви разкажа. Нямам магазинче. Но той съдирал чужди булки и пил в кръчмата винце. Там свирил страстно на цигулка и пел с весело сърце. Там свирил страстно на цигулка и пел с весело сърце. Да бе се сетил той за мама, да купи малък безистен, до късни старини да няма в живота никакъв проблем. До късни старини в живота никакъв проблем. Магазинче, магазинче, магазинче на кюше. А как мечтая днес да имам малко магазинче на кюше. И аз сега ръцете, защото това е моята последна песен за вас. А сега, и сега всички магазинче. Магазинче, магазинче, магазинче на кюше. А как мечтая днес да имам малко магазинче на кюше. Магазинче, магазинче, магазинче на кюше. А как мечтая днес да имам малко магазинче на кюше. Благодаря ви, скъпи приятели, мои фенове. Благодаря ви за топлото посрещане. Благодаря
че гледате и моето предаване. Благодаря ви, че ви има и да сте живи и здрави до година, пак по същото време. Моето цветенце, благодаря, ето се едно, че ми подарихте, браво. Аз имам тук и букет. Целувки. Не. Благодаря. Това е от групата Ехо от младостта. Ами вие сте страхотни. Те са идвали в моето предаване, а пък Коцето тук с нейния ентусиазъм, как организира пенсионерите. Така. Благодаря. Пак така, чакай сега тук. Във вазичка. Добре, благодаря. Микрофона. Предайте, момче. Ето микрофона. Аз искам най-топло и най-сърдечно да благодаря на Бони, защото, верно, били сме млади, но сме поостаряли. Има млади, но и те ще поостареят. Затова най-топло и най-сърдечно и благодаря, че се отзова и дойде да ни повесели, да ни върне в младостта, но също искам от тази трибуна да благодаря и на кмета лично и на неговите хора, защото благодарение на тях ние днес, благодарение на кмета, ние тук послушахме нашата любима певица Бони Милчева. Бони, ти си софиянка, а ние сме тук малко от провинцията и ти поднасяме тази питка с шарена сол, да знаеш, че ние това пенсионерите тук, понеже са ни големи пенсиите, и за това се трудим, за да можем да живееме по-добре. Заповядай от сърце. Благодаря. Не ме гледайте, че съм капелата и аз съм от селата. Така че всички сме майка на родната земя България, да върви напред България и вярваме, особено ние пенсионерите, вярваме, че България ще бъде добре, ще се оправи, ще върви напред, защото сме европейци. Така ли е, господин кмет? Заповядай и от мен. Един скромен букет. Благодаря за това участие. Благодаря, че зарадва една голяма група от белослатенци. Благодаря, господин Цветков. Благодаря ви. Благодаря. Довиждане и до нови срещи. Иска да поздрави абсолютно всички, които дойдохте днес и се потрудихте да създадем нашия град красив и хубав. И песента се казва с много обич от нас за вас. Стиховете написани от нашата обичана и уважавана Ани Карабенчева, а музиката е аржимента на нашия ръководител на групата Богдан Дянков. С много обич от нас за вас. Щастие ще ни